Здравейте хора, добре дошли в ново видео на Andyzone. Днес ще снимаме на супер известната игра Animal Hospital Anomalies. Този игра буквално разбива целия Roblox. Играят няколко половин милион души, поне така мисля, или даже и малко повече може да са. Днеска с моя брат, дето прилича на заек, ще играеме. Защото той ни справя адреса да снимаме на тази игра. И затова днеска съм тук, за да играя. Уй! Кажи нещо, момче! Сякаш ще трябва. Това винаги започва. То ще го бориш, кембе. Сега ще дадем... Това да не отрото, с което убиха Майкъл Джексън, брат. Махем проблем. Сега го правим операцията. Мога сега аз да управлявам. Yes, бе! Няма кифе. Видео. Аз съм доктор Харлов. Я. Excellent! $63. Не ми опусна. Вижте го. Коя ста? Аз тази две. Към затворя вратата. И ще го уча. И ще го очаква сега. Нещо яко. Аз ще изгубих един джоб стрес. Ей! Добре, сега го оправя. Сега ще видим какво го боли, за кой е дошъл тук. Да пуснем сега. Значи сега... Мапъл сироп и бандажка. О, нека стана, бе. Брат ми покажа, че е дошла някаква аномалия при него. Този е аномалия. Опа. Така трябва да се плаща пак робокси, брат. Оп, не. Трябва да работим бързо. Това го правим така, че. Между другото, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала, ако ви харесват подобни съдържания, които качвам в каналата. За още такива. И ако искате част 2, където оцеляме повече, може да се абонирате и да харесате клипа.
Sме музика. Окей, този е готов. Къде съм? Окей, купихме най-голямото топотия. Това може да е нещо вау, така че ще го тествам. Чао, аномалия. Ой, какво толкова отка, бе? Тоест няма име. It's a dangerous job. Това е опасна работа. Как така, бе? Да, сериозни сме, нямаш име. Всеки идва с официално име. Тук се отворил, бе. Ето се в тая шеста. О, тук някакъв изпаря нещо. Окей, сега трябва да запомним. Червено, розово, червено, червено. Не, оне. Розово, червено, синьо, червено. Розово, жълто, розово, жълто. Добре, жълто. Най-накрая. Има ли останало кафе? Я да видим, защото са много малко. Има. О, не. Опа! Какво направих? Трябва да работим бързо. О, не. Добре, с какво трябва да взема? О, не! О, не! О, не!
Коя стая този бе? Не мога да разбера. Седма. Окей, това това. Сега това. Сега това. Окей.